ефир. Здравейте, потребители на YouTube. Здравейте, днес ще покажем как да направите джумп. Днес сме с моят гост Никол и сега ще задам няколко въпроса и първият въпрос към нея е: какво ще използваме, за да направим джумп? Тези неща, които в момента нашият хакер прави. Нашият хакер Никол го прави. И сега виждате как той прави нещо като портал. Аз се обърквам малко с половите. И сега ще чакаме. Вижте колко е мощна и бърза. Само как реди купчетата. И сега чакаме. Сега тя огражда това нещо с друго червено нещо. И сега какво трябва да стане? Никол? Джумп. Сега ще последва джумп. И сега чакаме. И това беше джумп, дами и господа. Вижте само какъв джумп беше това. И сега ще го направим наново, за да видите нашата повторна великолепност. И Никол ще повтаря. Вижте колко е бърза. 3, 2, 1. Летим, дами и господа, стигнахме облаците, толкова сме великолепни. По-великолепни от Бога. И до скоро, пичове. Това беше всичко от нас.